чиновник е сега член на надзорния съвет, който сега мисля, че ще излезе, изпълнителен директор в Пощенска банка или другите хора, които са там. Но тук малко се отклоних от това, което искате да кажа основно, че на база на серия лъжи, клевети и това, което върват в различни медии, много се възбужда емостта на база на емостта, като отдавна е прекратен, аз съм осъдил държавата. И се казва, че на база на това и на база на един сейф, това е другото, което, другото с което засегнах и моето семейство, отворих един сейф на моята съпруга, една от най-известните телевизионни журналисти, Гиляна Грозданова. И се твърди, че във връзка с това едно време, което е било за Общинска банка по 282, във връзка с сейфа на Гиляна, където тя се държи нейни пари, аз съм придобил имоти в Франция. Върха на правния и да не мога да намеря точния термин, освен правен абсурд, за мен е и очевиден, може би бизнес абсурд, да го нарека. Но това нещо е факт, днес им беше трябва да обвинение. Защо се налага гаранция на мен също? Не е ясно, след като предишното обвинение ми наложиха една гаранция, я внесох. И че според мен едно време 282 последствие са да присъди подписка. Аз никто един ден, когато и да се ме разследвали какъвто и да е повод, не съм отказвал да се явя, винаги съм се явявал, давал съм информация, предоставил съм всичко, което искат. Така, гаранция също има някакъв психологически мотив и затова вероятно моите, не вероятно, моите адвокати ще обжалват като мярка. Според мен не би трябвало да има такава мярка. Но така или иначе, това е абсолютно несъстоятелно.